che il calcio campione.
Nova fofa. Tu cadê a sua jornal, hein? Cadê a sua cintura? Cadê a sua cintura? Olha, essas fofas. Tá vendo? Tá vendo? Mais claro. Promete mais, sei que isso é lá. Dobre, sujeira que ele te ouve. Tchau, que... Não, que tatuagem. Embora mesmo. Ah, é peraí. Thank you.
böyle anlattı, sizden var. Adınla yüzük kıza köpeği yaptırıyor, Polşa'da yollayacak onları. Var demiş hazır. Peçka, dur. Peçka yanmasa koy peçka. Şimdi sivi. Yanmay kalpa. İki stol dolu var çok. Üstüne size sivi stol. Nere bırakın? Bu. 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 Здравей! Диано, дай една чиния празна и ще пишеш ли? Кой искаш да? Една чиния. Само чиния? Да, празна. Ти си да си му смопа. Да си да. Живо, не да те го. Я съм взял за макена. На моята сватба. Thank you.
vrata vatre, da li znaš? Male, male. Kako se vrata vatre? Daj nam. Ама си много глупо. Ама си много глупо. Ама си много глупо. Ама си жничката не. Ай, това малко. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, thank you! Айде! Лиша си я. Интересно. Я гледам опросно. Дани! Дани! Ай! Ту се остани час паш корота паш. Дани! Имам ли? Кой има? Не, това е. Това е. Това е. Това е. Дани! Я съм канакъл. Браво, при, браво! Браво! Чулиш слушане? Айде да духаме! Карай да духаме! Айде бате да духаме! Бате! Ти заедно с нея помогни! Айде! Айде Дани! Много ще е от ма! Едно, две, три... Едно за тебе! Айде! Едно за тебе! Духа тато! Айде! Дай да си куза сега! Айде да се нареш тук! Иззай ти с детето си! Не! Айде сега тате ще иззай! Що? Нека и тя да седи там за мил! Ааа, ми бъл цапа чапа! Мара си къде си бе къза! Живки! Да се изгубиме тук! Беби, ти къде е беби? Яви! За кой те бе? Чакай мъж! Четири пъти ме е късал някой. Майо по-леко кема. Не сусма с бомба. Сусма да да. Сустра Хруляна да. Ти ги взете да ядна. Е, аде карта към сусум карта. Сало музика. Дамата ли като са там? Ела да се снимаме. Снимайте се заедно. Да, заедно се снимаме. Ела да се снимаме заедно. И малкия после. Абе, те само не са пирата ги е данша. Така са здраве, а ти чакам. Да, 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 Моята била къде остана? Ако не е тайна? Саме ти на фото! Откъде ти ще може? Да. Да, слушай, това е не това е бебето. Славя се там. Това е бебето, да. Ама не мога да го бъде. Дай, това е шанс, знам, че... Да, да, ще има никто, да, ще се опря едно баланго. От другата жена. Абе, бе, не ти на тебе отстъпваме. Ти же остига, не дей стори. Още може бебето. We'll be right back.
Yeah.
Чашка бира, чашка за бира. Да, взето, ела е нарко.
Ja sam četiri boja, peti zavu, prof, leđe na čop, čap, čap. Pa, vidim kraj problema. Samo leko, šumodike čeve, naravno. Koš, praj, koš, praj, peć, sa su na jedan. Što ste ima baba? Poreka, poreka, avarinje, ke, do prve se investigam pro Moskvo. Tam spiram pro centralizam, 8.30, gdje, telefona ispisam, zvane, alo, dobro, gdje, kaj, gotovo, brate. Едва то сме хамите. Али какъв проблем? Али към дясното колело стържи нещо. Сигурен си? Да, да, да. Сменех на флаките, аз съм. Су проблема? Ела и за тебе на място, живете. Аче? Али су проблема? Как проблема? Аз съм. Сменех на флаките. Виж сега какво става. Викам, али майстор, ако нещо се случи, няма проблема. We'll be right back.
Дай се Мария. Пускам да играйте, чакайте. Чакайте, пауза, пауза. Янко! Няма го, извън гръзда, извън гръзда, няма го. Извън гръзда, с Thank you.
kuća. Thank you.
само за долги секса от малко търна, за най-големия бос на музиката. Лично от нас косаката и Елита е поздрава. Thank you.
Дай, иди, а то пошло. А тебе не на спецовки, как пошел, бля. Пусть, парк. Это, да, пусть, парк. Ладно, парк.